Но истината е, срещата с Исус този ден променя живота на Захей повече, отколкото той е очаквал. Много повече му променя живота тази среща. И аз точно за това искам да ви говоря днес. Срещата, която променя. Има среща, която променя. Само един миг, само един момент, само една дума, само една среща променя съдби, променя животи и променя сърца и дава начало само един миг и една среща. Амин. Невероятна видима разлика в живота му след срещата на Исус. Не просто той се покайва, не просто той разбира, че Исус е Господ, но има видима разлика в поведението на Захей. И Библията не ни казва много за Захей. Не говори много, няма много информация за Захей, от това, че кой е, каква длъжност се изпълнява и най-важното, какво се е случило. Но тя ни дава информация кой е бил Захей. Захей е бил, според юдеите, той е бил много грешен човек. Човек, който никой не иска да отиде при него. Но има няколко факта за това какъв човек е бил той преди да срещне Исус. И аз искам да направим един паралел днес, да поставяме границата между това преди и след.